така, абитуриенти и матури. Тази седмица настъпва кулминацията за над 100 000 зрелостници у нас. Кое училище завършваш? Банкия 78, най-големите бокуци. Решаващ ден за учениците. Над 50 000 зрелостници се явиха на изпит по български език и литература. Всички да сме живи и здрави. Дай да си скараме хубаво и успех на матурите желая. На всички. Подготвени ли сте? Ами не баш, да ви кажа, да сме честни. Как ти се стори матурата? Добре се случи. It's fine. It's fine. Кое ти беше най-трудно? Как да ви кажа сега? Няма трудно. Каква беше темата? Темата не помня. Защото изобщо съм гледал даже. Колко време се подготвя? Аз ли? Не се подготвих изобщо. Кое те кара да завършиш? Дипломата ми трябва. За реализация, за той, как да ти кажа, да се отворя работно място и не знам си какво. Excuse me, what? За той, как да ти кажа. Как ви се стори изпита? Ами малко труден, понеже съм забравила много от нещата и не учих. Така реших. В последния момент просто не ми се проговаряше нищо. Best do I look like I care? No. Best do I look like I care? No. Приповдигнато е настроението. Ще се забавляваме и така, какво да е настроението. И времето е с нас да ни върви по вода. Да. Абитуриентите от Природо-математическата гимназия демонстрираха класа и много стилни тоалети на бала си. Някои заложиха и на нестандартни решения, като Спайдермен, който също празнува завършването си. Напихте ли се вече? Не много. Колко най-много се изпивала до сега? Една бутилка водка, половин бутилка вино, цяла бутилка текила и бях паприкаш. Колко повече ще изпиеш от това? Двойно! Колко изпихме? 2-3 кила. Се напиете ли? Много. Ще се напиете ли? Е големия въпрос. Ще се напием. Да. Голям купон се очертава. А ще играеш ли ключе? Да. Всички зрелостници очакваха с нетърпение последната си вечер с класа. Очакваха и бъдещето си. Имате ли някакви планове за напред, за бъдещето ви? Не много. Вълнувани сме. Нямаме търпение да видим какво ни предлага живота и това е. Към какво си се ориентирал? Аз на бинер. И може да работим автомобилни, зала и перални, такъв нещо. Колко искаш да взимаш? 10 000 евро. Колко заплата очаквате да взимате като завършите? Много, иначе няма да работя. Една цифра кажи. 10 000 евро, не. 10 000 начало да спа. 10 000 евро. Ама вие много искате. Get money. Живота след бал ще е идеален! Много готин! Айде! Как е настроението? Я ти кажи, защото ние сме тук, ти си шофьора. Настроението е бомба с закъснител, ей сега ще гръмне. Виждам, че сте така доста елегантен, в черно. На каква стойност ви беше облеклото? Смятам да го запазя за себе си. Здравейте, вие какво ще учите след за вашето завършване? Мода. Мода, ама вече избрали ли сте къде? България или... Не е България, това Не е България. Италия, добре. Задължително да следват и да са много здрави, защото това е най-важното – здравето. Genius! Принц се качи и в истинска златна коляска. Само нашия махва има такъв файтон и само аз качих. Всичкото стана шок. Искат да правя селфи, кадро, правихме фото, така нещо. Hey, I want to be famous. Много си годин си, като си ли боси си ли полицията, много си ли красив, стана се Рашко. Аз казах мерси. Богати хора ли сте? Не, като хора сме. Тук ли сме, в ефир ли сме, как сме? Абитуриентите ни да са ни живи и здрави. I want to reach 1 million likes. So please, Sarapakara. Okay, thank you.